През последните 3 години Бог ми говори чрез сънища и видения за идваща икономическа криза на световно ниво. Видях стачки, агресия, затваряне на хранителни магазини и заведения. Полицията няма да може да се справи с престъпността и вандализма. Няма да е безопасно да се ходи по улиците на големите градове. Видях този период като тъмна нощ, без никаква светлина. Тъмнината ще обхване много човешки сърца. Кражби, насилие, липса на човещина. Видях духът на бедност да тича като гладен звяр, впери очи в плячката си. Ще изглежда, че нощта ще бъде дълга, дори вечна. Като че ли светът ще пада в яма толкова тъмна, че не може да се види дъното й. Дух на отчаяние ще нападне тези, които не уповават на Господа за избавление. Макар и падането да бъде бързо и страшно, макар и тъмнината да бъде гъста, Господ ми показа, че ямата не е дълбока. След като тъмнината започна да се разпръсква, ще настане мрачен ден. Видях бездомни хора по улиците, загубили спестяванията си и жилищата си, изгубили всякаква надежда. Сред тях други, опитващи се да се стъпат на краката, угрижени. За кратко време ще изглежда, че световната икономика ще се стабилизира, но това ще е само затишие пред още по-голяма буря. Благодарен съм на Господ, че ми дава да виждам това, което предстои да дойде. Апостол Павел каза да копнеем за духовните дарби и най-много за дарбата на пророчество. Такъв е копнежът на сърцето ми. Така се и моля. И Господ не закъснява с отговорите си. Една нощ в сън ми каза, как ми се иска всички да вървят в светлината на пророчеството. Чул гласа му ясно. Беше пълен със загриженост и бащинска любов. Затова пиша това откровение. Искам да споделя това, което ми открива. Попитах, Господи, как ще преминем през този период? Как да се подготвим? Когато Бог откри на Йосиф, че идва време на глад, той му даде инструкции как да се подготви за това време. Така и аз се молих за напътствие. И Господ чу молитвите ми. Отговоря ми по чуден начин, с обещания и инструкции. Библията е пълна с обещания. Чрез тях не само се изпълваме с вяра и надежда за бъдещето, но виждаме Божията огромна любов и грижа към нас. Ние не сме от света, но живеем в света. Нормално е да виждаме какво става около нас, но е опасно да задържаме погледа си на обстоятелствата. Петър, когато ходеше по водата, погледна на бурните вълни около него и вярата му се разклати. Докато погледът му беше на Исус, се справяше добре, но в момента, в който погледна на обстоятелствата около него, започна да потъва. Много вярващи, когато видят хаоса от настъпващата икономическа несигурност, ще започнат да потъват в бурните води на страха и отчаянието. Именно за това Господ вложи в сърцето ми да напиша тези обещания. Да държим погледа си на Словото, което е Христос, и да не гледаме на бурята около нас. Когато четем и изповядваме Неговите обещания, надеждата се закрепва в душите ни като здрава и непоколебима котва. Съвършената му любов изпъжда всеки страх от нас. Сред множеството грижи на сърцето ми, Твоите утешения веселят душата ми. Господ знае дните на непорочните и тяхното наследство ще бъде до века. Те няма да се посрамят в лоши времена. В дни на глад ще бъдат сити. И всяка ваша грижа възложете на Него, защото Той се грижи за вас. В 6 беди ще те избави, дори в 7 няма да те достигне зло. В глад ще те откупи от смърт и във война от силата на меча. От бича на езика ще бъдеш опазен и няма да се оплашиш от погибъл, когато дойде. На погибълта и на глада ще се присмиваш и няма да се оплашиш от земните зверове. Но знаем, че всичко се действа за добро на тези, които обичат Бога, които са призовани според Неговото намерение. Онзи, който не пожали своя син, но го предаде за всички ни, как няма да ни подари заедно с Него и всичко? Затова ви казвам, не се безпокойте за живота си, какво ще ядете или какво ще пиете, нито за тялото си какво ще облечете. Не е ли животът повече от храната и тялото от облеклото? Погледнете небесните птици, че не сеят, нито жънат, нито в житници събират. И пак небесният ви Отец ги храни. Вие не сте ли много по-скъпи от тях? И кой от вас може с грижа за себе си да прибави един лакът към ръста си?
И за облекло, защо се безпокоите? Наблюдавайте полските лилии, как растат. Не се трудят, нито предат. Но ви казвам, че дори Соломон в цялата си слава не се е обличал като някой от тях. Но ако Бог така облича полската трева, която днес я има, а утре я хвърлят в пещ, няма ли много повече да облича вас? И така не се безпокойте и не казвайте какво ще ядем, или какво ще пием, или какво ще облечем, защото всичко това търсят езичниците, понеже небесният ви Отец знае, че се нуждаете от всичко това. Но първо търсете Неговото царство и Неговата правда и всичко това ще ви се прибави. Затова не се безпокойте за утре, защото утрешния ден ще се безпокои за себе си. Доста е на деня злото, което му се намери. Очите на Господа са върху праведните и ушите му към техния вик. А моят Бог ще снабди всяка ваша нужда според своето богатство слава в Христа Исус. Млад бях, ето остарях, но не съм видял праведния изоставен, нито потомството му да проси хляб. Весели се също така в Господа и Той ще ти даде измоленото от сърцето ти. Предай на Господа пътя си и уповавай на Него и Той ще извърши очакването ти. Славете Господа, защото е благ, защото милостта му трае до века. Който дава храна на всяка твар, защото милостта му трае до века. Не се безпокойте за нищо, но във всяко нещо с молитва и молба изказвайте прошенията си на Бога с благодарение. И Божият мир, който никой ум не може да схване, ще пази сърцата ви и мислите ви в Христос Исус. Господ подкрепя всички падащи и изправя всички прегърбани. Очите на всички гледат към теб и ти им даваш храна на време. Господ е близо до всички, които го призовават, до всички, които с истина го призовават. Изпълнява желанието на тези, които се боят от Него. Слуша вика им и ги избавя. Господ е пастир мой, няма да остана в нужда. Приготвяш пред мен трапеза в присъствието на неприятелите ми. Помазал си с миро главата ми, чашата ми прелива. Наистина, благост и милост ще ме следват през всичките дни на живота ми и аз ще живея завинаги в дома Господен. Защото аз зная мислите, които мисля за вас, казва Господ, мисли за мир, а не за зло, за да ви дам бъдеще и надежда. В много църкви днес се говори за Божиите обещания, но за съжаление малко са тези, които учат как да достигнем до тях. Сладкото благовестие се сервира в големи порции и лесно се поглъща, но има път, който трябва да се извърви, за да се стигне до обещаната земя. Обещанията са като съндъци със съкровища, но без правилния ключ, колкото и ценен да е съндъка, той ще стои затворен. За голяма радост в Библията са ни дадени и съкровищата и ключовете. Писано е: праведният чрез вяра ще живее. С вяра Ной построи ковчег за спасението на дома си. С вяра Авраам тръгна, когато Бог го повика, макар и да не знаеше къде точно отива. А без вяра не е възможно да се угоди на Бог, защото който идва при Бога, трябва да вярва, че има Бог и Той възнаграждава тези, които го търсят. Библията пише, че вярата идва от слушане на Словото. Ежедневното четене и изповядването на Божиите обещания пораждат вяра. Но вярата без дела е мъртва. Ако искаме да отворим съндъците със съкровищата, трябва не само да бъдем слушатели на Словото, но изпълнители. Както на Ной, така и на Йосиф, Бог изяви какво предстои да стане. Заедно с това им даде инструкции. Те повярваха на думите му с покорство. Следвайки внимателно инструкциите, се избавиха във време на бедствие. Дори и обстоятелствата около тях да не подсказваха, че идва тежко време. Те слушаха гласа на Господа и чрез дела на покорство се подготвиха за времето на бедствие. Ключовете са толкова ценни, колкото са и съндъците със съкровищата. Ще започна с най-важния ключ от всичките. Донесете всички десятъци в съкровищницата, за да има храна в домът ми. И ме опитайте сега, за това казва Господ на силите. Дали няма да ви разкрия небесните отвори, да излея благословения върху вас, така че да не стига място за него. Господ Бог е собственик на всичко.
Наистина ли има нужда от нашите десятъци? Не е ли писано: ако огладнеех, не щях да кажа за тебе, защото моя е вселената и всичко, което има в нея? Тогава за него ли или за нас е написан този стих в Малахия? Преди няколко години се помолих на Бог за финансово благословение. Отговорът му беше дай. Не очаквах такъв отговор. Не беше малко това, което поиска да дам. Не ставаше въпрос за десятък, в това винаги съм била вярна. Господ поиска да направя голяма крачка на вяра, да дам дарение, което за мен никак не беше малко. Не ми беше лесно и тогава не разбирах. Та нали аз бях в нужда? Да дам такова дарение изглеждаше абсурдно. Няколко дни се борих с човешката си логика. Накрая страхопочитанието ми към Бога наделя на човешкият ми разум. Уповавай на Господа от все сърце и не се облягай на своя разум. Покорих се. Дадох и още същия ден Бог ме благослови много. Наистина много. Нямаше начин да видя това благословение да идва, но Бог вече го беше приготвил. Само чакаше да направя стъпката, да се покоря и да дам. Той ми каза: давайте и ще ви се даде. Мяра добра, натъпкана, стърсана и препълнена. Ще изсипа в пазвата ви, защото с каквато мярка мерите, с такава ще ви се отмери. Така каза, така и направи. И на това ми прибави многократно повече през следващите години. Моят небесен баща искаше да ме научи да се отпусна в ръцете му. Искаше да утвърди в мен пълна увереност, че той ме обича и ще се погрижи за снабдяването на нуждите ми. Искаше да ми покаже, че не моите приходи и спестявания, но неговата грижа към мене, която ще ми помогне да премина през периода на финансова нестабилност и несигурност. Може ли да очакваме да получим Божието благоволение и благословение, ако не ходим пред Него в смирение и покорство? Исус седеше в храма и гледаше бедната вдовица, която даде 2 лепти. Тя беше бедна. Тя имаше нужда от това, което даваше. Защо Исус не я спря? За храма нейните 2 лепти бяха много малко, а за нея щяха да са от значение. Исус я гледаше с радост. Не само, че не я спря, но я даде за пример. Не се притесняваше за нея. Той знаеше, че тя изпълнява духовен принцип, който щеше да отвори врата за благословение в живота й. Тя пося и щеше да пожъне. Бог щеше да се погрижи за снабдяването на нейните нужди. Лесно се дава, когато си има в излишък. За съжаление, много християни правят точно това. Първо гледат да се погрижат за нуждите си и ако остане нещо, за Божия дом ще има. А какво да кажем, когато финансите намалеят или изцяло изчезнат? Когато в Израел настана суша и глад по земята, Бог каза на пророк Илия да отиде в Сарепта. Изпрати го при една много бедна вдовица. Тогава Господното слово дойде към него и му каза: стани, иди в Сарепта Сидонска и остани там. Заповядах на една вдовица там да те храни. И така, той стана и отиде в Сарепта. И като дойде при градската порта, там видя една вдовица, която събираше дърва. Той я извика и каза: донеси ми, моля те, малко вода в съд да пия. А когато жената отиваше да донесе, той извика след нея: донеси ми, моля те, и залък хляб в ръката си. А тя отговори: заклевам се в живота на Господа твоя Бог, нямам нито една пита, а само една шепа брашно в деловата и малко дървено масло в стомната. И сега събирам дръвчета, за да иде и да го приготвя за мен и за сина ми, да го изядем и да умрем. Тогава Илия й каза: не бой се, иди и направи както каза, но умеси от брашното първо за мен, една малка пита и ми донеси, а после приготви за себе си и за сина си. Защото така казва Господ, Израилевият Бог: делвата с брашното няма да се изпразни, нито стомната с маслото ще намалее до деня, когато Господ даде дъжд на земята. И тя отиде да направи каквото Илия каза. Така тя, Илия и думът й ядоха много дни. Делвата с брашното не се изпразни, нито стомната с маслото намаля, според словото, което Господ говори чрез Илия. Тази история е уникална. В нея виждаме как Бог се грижи за тези, които уповават на Него. В нея намираме скъпоценен ключ, духовен принцип, който ни се открива чрез смирението и покорството на една бедна вдовица. Именно този ключ споделям първо. Илия не каза:
Хапнете вие и ако остане нещо за мен, и аз ще хапна. Не е ли се идбата преди жътвата? Искаш ли? Дай. Бъди не само уверен в десятъка, но направи още една крачка напред. С вяра посей. Не е ли е писано? Защото всичко е от теб и от твоето даваме на теб. Почитай Господа от имота си и от първото на целия доход. Така ще се изпълнят житниците ти с изобилие и линовете ти ще приливат отново вино. Бог искаше да благослови бедната вдовица и сина ти. Именно за това изпрати Илия при тях. Бог не го прати в богаташка къща. Ако искаше, щеше да го направи. Можеше да храни пророка си по всякакъв чуден начин. Преди да го изпрати в Сарепта, Господ нареди на врани да му носят храна. Можеше да му прати манна от небето, ако искаше. Но Господ вършеше по-голямо дело. В тази история положи скрит ключ към изобилие във време на оскъдност. Преди да премина към следващите ключове, искам още веднъж да наблегна на сериозността на този принцип. Ще краде ли човек от Бога? Вие обаче ме крадете. И казвате, в какво те крадем? В десятъците и в приносите. Недаването на десятък е кражба в очите на Господа. Може ли човек да не е верен в даването, а да очаква финансови благословения? Ако бедната вдовица не беше послушала Илия, нямаше да получи благословението, което Бог беше приготвил за нея във време на глад. Тя повярва, покори се и приложи вярата в действие. Отключи съндъка със съкровището. Идва време на икономическа криза в световен мащаб. Да не спрат приносите в църквата. Тя е наш дом. Нека първо дадем на Господа, а Той ще се погрижи всичко останало да ни се прибави. Също разбрах, че колкото по-голяма искаме да е жътвата, толкова повече трябва да посеем. А това казвам, че който сее оскъдно, оскъдно и ще пожъне, а който сее щедро, щедро и ще пожъне. Всеки да дава според както решил в сърцето си, без да се скъпи и не от принуждение, защото Бог обича онзи, който дава на драго сърце. А Бог е силен да преумножи на вас всякакво благо, така че като имате винаги и във всичко това, което е достатъчно, във всяко отношение да изобилствате във всяко добро дело. Господ няма да остави служителите си да гладуват. Ако бедната вдовица не беше послушала Илия, Бог щеше да се погрижи за пророка си по друг начин, но тя и сина ти сигурно щяха да умрат от глад. Така че, за кого е написан стихът в Малахия? Следващия ключ е милосърдие и грижа към ближния. Този ключ е изключително важен. Затова е споменат на много места в Стария и в Новия Завет. Утвърден духовен принцип, за който Исус неведнъж говори на учениците. Блаженни милостивите, защото на тях ще се показва милост. Каква полза, братя мои, ако някой казва, че има вяра, а няма дела? Може ли такава вяра да го спаси? Ако някой брат или някоя сестра са голи и останали без ежедневната храна, и някой от вас им каже: идете си с мир, дано бъдете стоплени и нахранени, а не им дадете потребното за тялото. Каква полза? Така и вярата, ако няма дела, сама по себе си е мъртва. Но ще каже някой: ти имаш вяра, а пък аз имам дела. Ако можеш, покажи ми вярата си без дела и аз ще ти покажа вярата си от моите дела. Ти вярваш, че има само един Бог. Добре правиш. И бесовете вярват и треперят. Обаче искаш ли да познаеш, о суетни човече, че вярата без дела е безплодна? Авраам, нашият отец, не се ли оправда чрез дела, като принесе сина си Исак на жертвеника? Ти виждаш, че вярата действа заедно с делата му и че чрез делата се усъвършенства вярата. И се изпълни писанието, като казва: Авраам повярва в Бога и това му се вмени за правда и се нарече Божий приятел. Виждате, че чрез дела се оправдава човек, а не само чрез вяра. Така също и блудницата Раав не се ли оправда чрез дела, когато прие пратениците и ги изпрати бързо през друг път. Защото както тялото, отделено от духа, е мъртво, така и вярата, отделена от дела, е мъртва. И така, ако някой знае да прави добро и не го прави, той си навлича грях. Не въздържи доброто от онези, на които се дължи, когато ти се дава възможност да го направиш. Помагайте на светиите в нуждите им, стремете се към гостолюбие.
А не забравяйте да правите благодеяния и да споделяте с другите благата си, защото такива жертви са угодни на Бога. Който има щедро око, ще бъде благословен, защото дава от хляба си на сиромаха. Във всичко ви показах, че като се трудите така, трябва да помагате на немощните и да помните думите на Господ Исус, както Той е казал: по-блаженно е да дава човек, отколкото да получава. Тогава царят ще каже на тези, които са от дясната му страна: елате, вие, благословени от моя Отец, наследете царството, приготвено за вас от създаването на света. Защото огладнях и ме нахранихте, ожаднях и ме напоихте, странник бях и ме прибрахте, гол бях и ме облякохте, болен бях и ме посетихте, в тъмница бях и ме споходихте. Тогава праведните в отговор ще му кажат: Господи, когато видяхме гладените нахранихме, или жадените напоихме, и когато видяхме странник и те прибрахме, или гол и те облякохме, и когато видяхме болен или в тъмница и те посетихме. А царят ще им отговори: истина ви казвам, понеже сте направили това на един от тези най-малки мои братя, на мене сте го направили. Който дава на сиромасите, няма да изпадне в немотия. Който показва милост към бедния, взема на Господа и Той ще му въздаде за благодеянието му. Ако в земята ти, която Господ твоят Бог ти дава, има при тебе сиромах от братята ти в някой от градовете ти, да не закоравиш сърцето си, нито да затваряш ръката си пред бедния си брат, но непременно да отвориш ръката си за него и да му даваш назаем достатъчно пари според нуждите му, за каквото му е потребно. Непременно да му дадеш и да не ти е тежко на сърцето, когато му даваш, понеже за това Господ твоят Бог ще те благославя във всичките ти дела и във всичките ти начинания. Защото сиромасите никога няма да липсват от земята ти. Затова ти заповядвам непременно да отваряш ръката си към бедния и към брата си в оскъдица в земята си. А когато даваш огощение, покани сиромаси, недъгави, куци, слепи, и ще бъдеш блажен, понеже те нямат с какво да ти се отплатят, защото ще ти бъде отплатено при възкресението на праведните. Блажен онзи, който се грижи за немощния. В зъл ден ще го избави Господ. Господ ще го пази и ще продължи живота му. Блажен ще бъде той на земята и ти няма да го предадеш на волята на неприятелите му. Един разпръсква щедро, но пак има повече изобилие, а друг се скъпи без мяра, но пак стига до немотия. Благотворната душа ще бъде наситена и който пои, сам ще бъде напоен. Към милостивия Господи, милостив ще се явиш. Който презира ближния си, се грешава, а който показва милост към сиромасите, е блажен. И така, доколкото имаме случаи, нека да правим добро на всички, а най-вече на своите по вяра. Защото Бог не е неправеден да забрави това, което извършихте, и любовта, която показахте към Неговото име, като послужихте и още служите на светиите. Блажен е човекът, който показва милост и дава назаем. Ще защити делото си в съда. Наистина, никога няма да се поклати, праведният е вечен паметник. От лош слух няма да се бои, сърцето му е непоколебимо, понеже уповава на Господа. Разпръсна, даде на сиромасите, правдата му трае до века. Ключ номер 3 е страхопочитанието към Господа. Бойте се от Господа, вие Негови светии, защото за боящите се от Него няма оскъдност. Въпреки многото проповеди на тема страх от Господа, все още някои вярващи бъркат дух на страх със страхопочитанието към Господа. Писано е: в любовта няма страх, но съвършената любов изпъжда страха. Защото страхът има в себе си наказание и който се страхува, не е усъвършенстван в любовта. Страхът не е от Бог. Бог е любов. Той не ни е дал дух на страх, а на сила, любов и себевладание. Ние като Божии деца не се страхуваме от Господа. Той е нашият любящ баща. Защото не сте приели дух на робството, пак да живеете в страх, а сте приели дух на осиновение, чрез който и викаме: Ава, Отче. Да изпитваш страх от Бог и да имаш страхопочитание към Него са две коренно различни неща. Страхопочитанието е уважение, респект, благоговение и почет или почтителен страх.
По-правилно би било страхът от Господа да се разглежда като страхопочитание. В Словото ясно е написано какво е страх, страхопочитание към Господа и как се придобива. Когато Господ попита Соломон какво желая да му даде, той поиска разумно сърце. Неговото желание зарадва Господа. Така Соломон получи мъдро и разумно сърце. Така пише и истинно е Словото. Но това не е цялата история. Соломон не получи мъдро и разумно сърце, докато седеше с кръстени ръце. Той изучаваше писанията и спазваше Божиите наредби. Твоите заповеди ме правят по-мъдър от неприятелите ми, защото те са винаги с мене. По-разумен съм от старите, защото опазих Твоите наредби. Чрез Твоите заповеди станах разумен, затова мразя всеки лъжлив път. Соломоновата мъдрост е достъпна днес за всеки, който чете Словото. Ето какво е мъдрост и разум. Ето, страх от Господа, това е мъдрост, и отдалечаване от злото, това е разум. Страх от Господа е да се мрази злото. Мъдростта и разумът са страхопочитание към Господа и отдалечаване от злото. Страхопочитанието е ключ за съндък със съкровище. За боящите се от него няма оскъдност. Знаем също, че Божият Син е дошъл и ни е дал разум да познаем истинния Бог. И Словото стана плът и живя между нас. Сине мой, ако приемаш думите ми и запазиш заповедите ми у себе си, така че да отвориш ухото си към мъдростта и да предадеш сърцето си на разума, ако призовеш благоразумието и издигнеш гласа си към разума, ако го издирваш като сребро и го потърсиш като скрити съкровища, тогава ще разбереш страха от Господа и ще намериш познанието на Бога. Защото Господ дава мъдрост, от устата му излиза знание и разум. Той запазва истинска мъдрост за праведните. Щит е за ходещите в незлобие, за да защитава пътищата на правосъдието и да пази пътя на светиите си. Тогава ще разбереш правда, правосъдие, правдивост, да, и всеки добър път. Защото мъдрост ще влезе в сърцето ти, знание ще услаша душата ти, разсъждение ще те пази, благоразумие ще те закриля. Началото на мъдростта е страх от Господа. Страхът от Господа е начало на мъдростта и познаването на святия е разум. Затова, понеже приемаме царството, което не се клати, нека бъдем благодарни и така да служим благоугодно на Бога с благоговение и страхопочитание. Ето, окото на Господа е върху онези, които се боят от Него, върху онези, които се надяват на Неговата милост, за да избави от смърт душата им и в глад да ги опази живи. Блажен онзи човек, който се бои от Господа, който много се възхищава от заповедите му. Потомството му ще бъде силно на земята, родът на праведните ще бъде благословен, изобилие и богатство ще има в дома му, и правдата му ще трае до века. А милостта на Господа е от века и до века върху онези, които се боят от Него, и правдата му е върху внуците. Страхът от Господа спомага за живот, който го има ще си ляга наситен и няма да срещне зло. Изпълнява желанието на тези, които се боят от Него, слуша вика им и ги избавя. Колко е голяма Твоята благост, която си запазил за онези, които се боят от Теб, и която си показал пред човешките синове към онези, които уповават на Теб. Наградата за смирението и за страха от Господа е богатство, слава и живот. Нека чуем край на цялото слово. Бой се от Бога и пази заповедите Му, понеже това е всичко за човека. Ключ номер 4 е да търсим Господа. Така не само няма да бъдем в оскъдност, но и ще имаме Божият мир в сърцата си. Лъвчетата търпят нужда и глад, но уния, които търсят Господа, няма да бъдат в оскъдност за никое добро. В бедствието си извиках към Господа и Той ме послуша. Господ е близо до всички, които го призовават, до всички, които с истина го призовават. Но търсете Божието царство и всичко това ще ви се прибави. Искайте и ще ви се даде, търсете и ще намерите, хлопайте и ще ви се отвори. Защото всеки, който иска, получава, който търси, намира, и на този, който хлопа, ще се отвори. Има ли между вас човек, който, ако му поиска синът му хляб, ще му даде камък, или ако поиска риба, ще му даде змия?
И така, ако вие, които сте зли, знаете да давате блага на децата си, колко повече вашият Отец, който е на небесата, ще даде добри неща на тези, които искат от Него. Не се безпокойте за нищо, но във всяко нещо с молитва и молба изказвайте прошенията си на Бога с благодарение. И Божият мир, който никой ум не може да схване, ще пази сърцата ви и мислите ви в Христос Исус. Мили хора, наистина идват трудни времена. И само тези, които са добре вкоренени в Христа, ще успеят да устоят в бурята. Благословен да бъде ония човек, който уповава на Господа и чието упование е Господ. Вкусете и вижте, че Господ е благ. Блажен онзи човек, който уповава на Него. Колкото и трудна да изглежда ситуацията, Бог ни е дал прекрасно обещание. Никакво изпитание не ви е постигнало, освен това, което може да носи човек. Обаче Бог е верен, който няма да ви остави да бъдете изпитани повече, отколкото ви е силата, а заедно с изпитанието ще даде изходен път, така че да можете да го издържите. Ако изповядваме Божиите обещания и следваме дадените ни инструкции, нито икономическа криза, нито рецесия, нито каквото и да е, ще може да попречи на Божието Слово да се изпълни в живота ни. Господи, аз днес с вяра изповядвам Твоите обещания. Благодаря Ти за това, че си промислил за мен, да ми дадеш бъдеще и надежда. Покривам се със Словото Ти и моля да го изпълниш в живота ми. Помогни ми да бъда верен и с покорство да върша волята Ти. Нека Святият Ти Дух ме води и изпълва сърцето ми с любов. Нека има в мен състрадание и милосърдие към всеки в нужда. Упованието ми е само и единствено в Теб. Благодаря Ти, че в присъствието на врага приготвяш трапеза за мен. Ти снабдяваш всяка моя нужда според Твоето богатство слава в Исус Христос. Амин.